Така, продължаваме с прегледа на търговската стратегия House Hub Navigator. Ето тук така, до къде сме я докарали. Сега днес сме 29, 11, 18. И да видим какво е станало през последните дни. Тази търговска стратегия миналите две седмици. Даже имаме така добри резултати. Повтарям, тези резултати са относителни. Това са пипсове, но те са относителни. Всяка една валутна двойка по различен начин има стойност на пипсовете. Така, и сега какво? Сега започваме от швейцарския франк. Били сме тук, сега сме тук. От тук нататък надолу нищо. Надолу сме го отработили евентуално вече, а нагоре това е било първа точка. Тук това е било втора точка. Това е било трета точка. Какво е станало? Стигнали сме до тук, но нищо. Не става нищо, няма 40 пипса. И отива и удра стопа. Стопа, да кажем, 40, 40, 80 пипса. Той е бил на 40 пипса от тук. Това са 30 и 5, да кажем, стават. Плюс 40 стават 75. Тоест, стопа още не е ударен тук. Така го разбирам. И стопа е на 40 пипса от тази опашка. И още не е ударен. Сега много хубава ситуация. Така че стопа не е ударен. Добре, окей, както иде. Оставяме за сега така ситуацията. Стопа не е ударен и чакаме. При Канада, какво имаме сега? При Канада, тук сме чакали за надолу. Трета точка. Трета точка е дошла, но няма сделка. Имаме вече ситуация за нагоре. Първа точка, втора точка, но идва много високо и трета точка. Няма как, тук идва високо. Сега някой може да го е взел това. Ако го е взел още в сделка и е на някакъв минус. Тук аз бих прибрал 40 пипса, ако сте го взели. Понеже ето тук има 40, вижте колко точно пазара винаги така се движи. Но бих прибрал 40 три пъти поне. Сега ако не сте, тук може да си придвижите и да сложите стопа по-ниско. Аз ще приема, че не сме прибрали там три пъти по 40 пипса. А всъщност би трябвало да кажем, че не сме, защото не е точно по стратегията. И сега стопа. Има си тази сделка. В смисъл, тук не трябва и да се влиза, защото това е много дълбоко, идва втора точка, както и да, но някой от вас, ако иска, може. След това надолу няма ситуация за вход, а нагоре, примерно тук, ако го намислите по този начин, има вход. Ето така. И тук вече взимаме нещо, какво взимаме. Само да видя, че ето до тук. 161 взимаме 5 по 40 от това. Значи пишем 5 по 40. После за надолу нямаме, но за нагоре, ето това е първа точка. И сега ето така. Но всъщност, когато дойде тази, имаме една втора точка. Тук. Така че тогава идва трета точка и това е ситуацията. Така че две сделки за нагоре, едните са отворени, тия, които са от тук и приемаме, че не сте затворили нищо. Тук другите са такива. Тук този стоп, как да го кажем, че за тази, за тази тук, то. Ще си спомня. Така. При Австралия какво става? Австралия сме тук. Това е тук така. Тук сделките са отворили и
Дали сме прибрали нещо, ами има, да, има. Към 40 пипса, ама не съвсем. Да кажем, че нищо не сме прибрали тук. 38 пипса. Така че, тук стопа е на 40 пипса от тази точка, което значи, че той е ударен. Тук пък, почти точно, стопа е ударен. Което значи, че имаме 60, 40, 100. 100 пипса в минус от тези сделки. А ние даже стопа сме го били оставили тук така. Той даже не има 40 пипса. Но и на 40 да беше, пак ще ще да удара. Само, че така ще е на 80, 90 пипса, айде да кажем. На минус при Канада ли е това? Австралия. Тук ние го записахме при Канада, трябваше да запишем тези 200 са при Канада. На 5 по 40. Така. Добре. А при Австралия минус. Минус. 5, минус 5 по 90. Така, от тук така надолу, тук няма да има сделка по тази втора точка. После тук нагоре имаме първа, втора, трета е дошла тук. Мисля, това е една по-дълбока трета и сега фактически 40, да кажем, че са 40, то по-малко 40 няма. Кажем 40 по 5 сме взели. Така. И това е Австралия. И тук вече няма сделки. Така, иената. Иената, тук сме имали сделки. Прибрали сме някакви неща до тук. Това са 4 по 40. Стопа е бил тук. Сега тук ще приема, че не е достигнал. Че не, не е. Ама винаги слагайте тей профита малко по-близко. 5 пипса са достатъчни, но като добавите изпредът, примерно 7-8 пипса. Както и да не е успяло тук да дойде, така че последната сделка по стоп, ние сме го движили по синята линия и на плюс 15, примерно. А би трябвало тук да сме записали, ето ви 4 по 40 и от днес, тук така от днес дава, дето го читаме, плюс 15. Това е за надолу приемата. След това иената за нагоре го даде много хубаво тук. Просто прекрасно го даде. Ето така, класически. До 50% връща. Т.е. това движение, ако е 90 пипса, тук трябва да са 45. Малко не е, но тук при опашките 45. Класическа ситуация. Добре. И от тук нагоре, тук нищо, нищо. Сега тук пак, нали, 5 пипса, ако вие винаги слагате, нали, поне 5 пипса, в случая 5 нямаше да са достатъчни. Но така да че тези делки не са затворени. Аз ще приема, че тук стопа не е бил, нали, не е бил ударен и ще ги затворя сега. Или не, няма да ги затварям, ще сложа стопа. Не може, ще сложа стопа. Е така тук на 0. Винаги ще пишем най-неизгодното, което се получава. Така, паунтиена. Аз обаче след малко ще трябва да го прекъсна. Ще го минем на запис, ще го довършим на запис това нещо. Тук малко прекъсва на канадеца се отменя. Има 4 бара от другата страна, при мен прекъсва. И не знам, другите не казват, че прекъсва на канадеца, къде се отменя. А тук ли? 1, 2, 3, 4. Ами да, да, вярно е. Вярно е, въпреки, че да, няма докосване, окей. Тая сделка и отменяме. Да, тук нямаме сделка, значи. Имаме тази. Добре, прав си. Благодаря за уточнението. Така че сега ще трябва да прекъсна след малко, просто да знаете, ще го довършим на запис това нещо и утре.
предполагам, ще го качим. Стигнахме до Паункена, нали така? До Паункена, какво стана? Сега тук гената, какво останахме си само с тези? Да, тук още няма да имаме затворена сделка. Окей. Така, приемате. Тук сега при Паункена, на Паункена сме чакали за надолу. Даже тук сме затворили 4. Последната не сме я дочакали. Ето тук по стоп, нали, върви по синята линия, стопа и някъде тук на плюс 70 се затваря. Ето ги тия 4 сме ги записали. И сега имаме 70. Така, и този набор сделки приключва. Тук сега ще се пробваме вече за нагоре, но все още нямаме резултат. Ето така е. Междувременно и за надолу сега тук има 4 свещи, тази сделка, нали, те всъщност трябва да се оттукат, така че сделките са валидни още, това може да се окаже някакъв триъгълник, някаква фигура, няма значение. И междувременно и за надолу чакаме, ето това е първа точка, втора, трета. Сега тук, ако има 4 свещи, вече надолу ще отпадне, но мисля, че няма. Така, еврогена. Еврогена сме били и за надолу, и за нагоре. Малко е трудно, нали, да се отчита, но трябва да го променяме какво сме правили. Значи за нагоре още не е отворена сделката, но и слагаме някакво отстояние. Тук 15 пипса, 12, 15 пипса, няма ги. 4 са тук, така че тези сделки не са отворени. Така. Какво става после? Тук нагоре нещата са се развили така, тук нямаме 4, поне аз не виждам, които да не докосват навигатора, т.е. тези сделки тук за нагоре те стоят. Тези за надолу те стоят, те не са отворени. Сега, ако искаме вътре да действаме, може да направим и още сделки. И приема ето така за надолу тук. Това е втора точка, това е трета, но трета идва по-високо от първа, т.е. тук няма сделка. За надолу, нали, след това, това ще бъде първа точка, това ще бъде втора точка, това ще бъде трета точка и чакаме за надолу да тръгне. Така, междувременно за нагоре имаме пак тук, ако това е първа, втора, трета, горе тя вече ще се... Не, тя няма да се отвори, лето 14 пипса. Но е коректно да се сложи. Даже една сделка, тук трета точка идва много ниско, не става, но ето тук. Хайде, тая няма да я слагам за нагоре. Или пък защо да не я сложиш? Ще каже някой, ами ти защо не ги отчиташ правилно. Ще я сложи и тази. И трета точка и вече тук. Тя вече е отворена. Може би и така. Добре. И имаме още една сделка за нагоре. Ето тук. Това е първа, втора. Трета идва така. И те също са отворени. И са стигнали до някъде. Еми, това е ситуацията. Много сделки, обаче още нищо не се знае. Така, стигаме до Австралия. Австралия, значи тук за сега нещо. Австралия Йена. Австралия Йена сме били тук, сега сме тук. Тук за надолу, това е било втора точка, това е трета, няма отваряне, нещата се обръщат за нагоре. Това е първа, това е втора и това е трета. Когато затвори тази среща, слагаме сделките. И тук няма 40 пипса. Ето тук имаме 5 по 50. Няма да видим 5 по 50. 6, не 5, а 4 по 50 и една сделка остава. 4 по 50. Петата сделка
стопа къде ще е? Стопа вече е някъде по синята линия. Да кажем, сега е тук. Добре, тук ми остава една сделка. Австралия, Канада. Сме били тук, сега сме тук. Имаме тук ситуация, но ако сме били тук, за нагоре няма какво да правим. Тук за надолу трета точка идва по-високо от първа, тук за надолу втора точка идва, тук няма пробив. И след това, ето тук има едно много хубаво положение. Където тук имаме 4 по 40 плюс 100. Кое е това? Австралия, Канада. Значи 4 по 40 плюс 100. Не е лошо. И това е и фактически тези сделки приключват. Евроавстралия, какво? Били сме тук. Имали сме първа точка, търсим втора. Тук втора, нова втора, нова втора и чак тогава трета. И не се отварят сделките. Нещата тръгват на обратно. Тук имаме първа, втора, трета. Тук сделките се отварят. И имаме 4 по 60. И петата сделка е висяща, стопа е на синята линия. 4 по 60. Стигаме до Евроканада. Евроканада. Тук сме били, останала ни е някаква сделка. Я да видим, значи ако сме били тук, останала ни е една сделка, тя е излезнала. Стопа е била така. Синята линия, тя е излезнала или тук, или тук, за 130. Значи имаме едни 130. След това надолу, това е първа, хубаво е станало втора, втора и трета. И тук тази среща добре е затворила, за да може да пуснем сделките. Тук няма, ето тук 50. Това са 3 по 50 и това е. И след това по стоп. Стопа е бил на синята линия, някъде ето тук. 3 по 50 и минус 2 по 10, да кажем. Значи плюс 3 по 50, минус 2 по 10. Това е тук така. Сега за нагоре чакаме. Много дълбоко идва. Аз не бих го взимал, нали, тук да търся втора точка. Това ще го пропусна. За нагоре. Може да излезе, ама може и да не излезе. Може да се погледне на дневна графика. Е окей, нали, за нагоре. Т.е. тук при пробив нагоре ще направи, така че няма да пропускам. Аз бих се възползвал от тази ситуация. Тук сега някъде да дойде така втора точка. Окей. Той тук е почти втора, трета, ама не е. Така, и стигаме до златото. Дали сме тук? Златото много играе тия дни. Какво става сега? Тук имаме първа, втора, трета. Взели сме до тук 3 по 60. И останалите са се получили. Тук имаме едно по 100. Да видим, записали сме ги 3 по 60. 2 по 40 плюс 60. Добре. И след това имаме 100. И след това, нали, 100 е тук, петата сделка е затворила по стоп на плюс 40. Плюс 40. Така, плюс 40, плюс 40 от тук, защото е стопа е тук. И приключват тези сделки нагоре. За надолу имаме ситуация. Имаме тук втора няма, чак тук, трета тук и то фактически е нова втора и за сега е това за надолу. Междувременно чакаме и за нагоре, ако това е първа, чакаме втора и трета да дойдат. Еми това е всичко. Сега някакво обобщение. Като обобщение, просто
сметнем какво сме получили. Тази седмица също не е лошо, благодарение на тези. Тези малко така са около нулата. Добре, а какво стана при... Само да видя при Швейцария, защото нещо не ми стана ясно. При Швейцария тук... Тук чакаме. Още няма 40 пипса, да. И сега на обратно, тук обаче има 1, 2, 3, 4, да, и тези сделки, те не могат да отпаднат. Всъщност тук... Няма 40 пипса от тук, бе. Да. Няма 40 пипса, интересно. Да, интересна ситуация. Аз смятам, че тук ще тръгне надолу, т.е. това ще бъде втора точка, ще видим. Просто интересна ситуация на такова дълбоко падане. Ще видим, може пък да си продължим. И да успеят тия сделки. Добре, това е за днес. Ще се видим следващия път. Успешен трейдинг, приятна вечер на всички. Чао, до следващия път.